И какво става, хора? Аз съм Марти и това е едно кратко първо клипче, в което искам да ви кажа, че ще започна да развивам този канал. Ще снимам доста геймплей и това е Paladins, за тези, които не я знаят играта. Доста е яка. Може да се изтеглите от Hi-Res. Това е там Smite и тези другите игри. Какво друго? Знам, че горе се вижда на duxstory.com. Ако ви дразни, просто напишете някаква друга програма за снимане и аз ще снимам с нея. Ако не ви дразни, просто ще снимам с тази duxstory. И да, чакайте секунда. Това ще бъде от клипчето. Надявам се ви е харесало и да, до скоро.